Здравейте, уважаема публика на YouTube. Това е Lego Ninjago. Имам 3 нови фигурки. Няма днес да ви показвам карти. Също да ви кажа, ще ми купуват Златната нинджа и Златния дракон за 19 лева. Намерихме едно по-евтино. Но понеже сега нашите правят ремонт, нали още няма да ми го купуват, но ще ми го купят. Ама то не е като... То пак е оригинал, обаче не е като за 70 лева, но не е скъпите. Добре. И преди да ви покажа тези нови играчки, искам само да ви кажа, че като стане ремонта, едното ми видео вкъщи ще е за ремонта, другото ще е мъж как е да е жена, а третото ще е, не знам, не съм го помислил, но сигурно вкъщи ще правя много повече от 3, много повече от 10 видео. А третото може да е за Майнкрафт, аз съм много добър в Майнкрафт, например. Да ви покажам вече играчките. Ето е първата играчка. Много яка, според мен, защото има златни шурихени, има така разни работи. Така, сега да покажа втората играчка. Ето я и нея. Това е тази змия, като ухапи някой, той става от нейната злодей. И е последната ми нова играчка. И ето е последната играчка. И това е всичко от мен. Довиждане, натиснете Thumbs up. И също, моля ви, харесайте ми клиповете. Искам да ми се абонирате. Ами без абониране. Доста много не ми дрем за абонирането. Но ще бъде хубаво, нали, да ми се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао!